Здравейте, аз съм Master Games BG и сега ще ви покажа втори епизод на Clash of Clans. Тук, както виждате, съм си направил нова база. И войниците, както виждате, сме на фул. Преместиха се в нов клан. Казва се Дашин клан. Приемат се само българи. Тук, както виждате, аз съм ко-лидер. Ето ма. Къра. И сега ще ви покажа как завладеем някой. Но Таунхаунът трябва да не му е защитен. Примерно ето този е идеален, Таунхаун не му е защитен. И така мога да го нападна. Малко на тука. Те как ме хващат. Ей тука. Тука. Ем тука. Мале този. Сега ще видите. Сте нямам пропуск. Барбари. Сега ще видите. Ето. Унищожих им Таунхауна и сега... Ех, тези как се обърнаха. Няма нищо. Сега съм на една звезда. Аз и така запечеля купички. Така. Както виждате, от последния път много съм се развил. И това ми е станало на втори левел. Това ми е на втори левел. Таунхаун ми е на четвърти, както преди. И съм си ги апгрейднал. Ей тези. Еликсир колектор. И както виждам, вече съм станал силвър. И влезнах в Дашин клан. Тук той не знам защо иска ПКК, но в този клан няма нито един с такъв мощно... Такъв мощен войник да е. Тези съм си ги апгрейднал на 6 левел. Миналия път само едното си го бях апгрейднал. И миналия път, не помня, но май не бях нападал с балони. В третия епизод обещавам да нападна с балони. И още една атака ще направим. И сега само да... Ето. Май са точно... 65. Ще изчакаме още 5 да се направят. Само да видим. От колко какво имаме. Не, няма да стане. Значи барбари ще слагам. 1, 2, 3, 4, 5. Така, аз ще спра клипчето за малко, за да стане по-бързо. И така всичко ми е готово и докато го спрях на пауза, аз събрах всичко тук. И цялото ми е на макс. И сега ще нападнем още един и с това ще свърши клипчето. И сега само да ви спестя чакането. Намерихме вече подходящия. Сега тук бавничко ще се почна варварите. Само да видя. Да, това не е никакво. Тук ще си ги пусна също барбари. И сега ще пусна стрелците за Таунхауна. И успяхме, спечелихме една звезда. Това ми носи около 5-6 купи някъде там. Аз само с тези войници откъвам, защото да си събирам копичките бавничко, за да стана 1000. Тоест имам още малко време, но докато бях дал на пауза,
И без да исках да направя това, но ми пуснаха войници и се купих 20 купи. Сега имам 45. Така, това беше всичко от мен. Абонирайте се към моя канал и дайте вдигнато палче.